От 17 години строителният работник Милю Пангаров напуска физическото си тяло и пътува в необятния космос. 63-годишният ексцентрик прави това упражнение всеки ден по няколко часа. При астралните си пътувания чудак като цяло цар Асен посещава далечни планети, общува с същества от други измерения и наблюдава събития от миналото и бъдещето. Аз също не може да го обясня, но затварям очите и пътувам в пространството. Излизам предимно на юг. От тук, от местото, къде живея. Движа се горе в пространството и пак оттам се прибирам обратно в тялото. Движението горе е много интересно, много е приятно. Като се движа горе, виждам не светлината като не добре зрял лимон, жълто-зелено такова, много приятно, но не може да отида на дадено тяло горе, на дадена планета. Поне има магистрала, по която се движа между планетите, просто не ми се разрешава. При пътуване извън тялото, Милю Пангаров видял триизмерна холограма на антигравитационен двигател, който би могъл да произвежда електричество от магнитното поле на Земята. Когато електроторсионният генератор се върти обратно на часовниковата стрелка, той може да лети с непозната за науката скорост. Това е електроторсионен генератор. Какво ще рече това? Или по-точно гравитационен пръстен. Като се задвижи по посока на часовниковата стрелка, си стои слепена до Земята и поглъща електричеството от пространството. И го предава. Но то е много мощно. Като се завърти обратно на часовниковата стрелка, се изблъска от силата на магнитното на поле на Земята и полета в пространството. Ексцентрикът от цар Асен е убеден, че не сме сами във Вселената. На няколко пъти бил принуден да води битки с извънземни кораби. Превръщал ги в светлинни петна само със силата на погледа си. Не виж кой има ни, те са малки, около 1,50 м. Очите им са кристално червени. Отвънка кожата им е като на картица, гъста, коса къса, но е резидава на цвят и те пътуват с полусферичните летателни апарати. Имах среща с тях, дори и водех до бой с тях. Бай Милю е вече знаменитост в село цар Асен. Насмешките на местните хора бързо били заменени с нескрито уважение, когато на няколко пъти чудакът привидил точно бъдещи събития в местния хоремак. От тогава никой не го мисли за луд. Не имаме случаи, когато предсказал и е верно. Към чертежите на антигравитационния двигател проявява интерес английски инженер-изобретател.